Здравейте! В момента аз съм един изключително стресиран човек, защото ми е супер некомфортно да говоря сама пред камерата си. Преди да започна с темата, за която ще говоря, искам да ви изясня защо всъщност направих този влог и каква е идеята ми. Преди всичко го направих за себе си, защото искам да подредя хаоса от мисли в главата си, който бушува и аз не знам къде се намирам. Това много би ми помогнало да си структурирам и подредя мислите. И другото, да си преодоля страха от говорене пред камера. И от друга страна го правя за вас. За тези от вас, които са готови и отворени да чуят тези мои мисли и в същото време да бъдат мои учители. И заедно да си помогнем и да израстваме. Нещо много важно, което искам да подчертая, е, че страня от налагането на мнение. Не го харесвам и никога не съм. Тоест, това, за което говоря, може да резонира с един, но с друг не. И това е абсолютно окей. Може при един да работи по същия начин, а при друг да работят различни техники. Именно и за това много ще се радвам да се получи нещо като диалог. Да споделяте в коментар вашите виждания и преживявания по дадени теми и така взаимно да израстваме. Стремежът ми е към отваряне на съзнанието и към обогатяване на знанието ни за самите нас и потенциала, който имаме, нашите дадености. И се надявам дори на един човек да е от полза. И така, днес ще си поговорим за емоциите. Какво са емоциите? Най-просто казано, емоциите са израз на нашето психично състояние, провокирано от дадена ситуация. Има положителни и отрицателни емоции. Също така има 6 базови типа емоции. Показвам ви ги на картинка. Порових се с доста информация и с интернет за емоциите и чисто на биологично ниво как се случват, каква е връзката с мозъка, но реално не ми е това идеята. По-скоро искам да разгледаме емоциите на едно ако мога да се изразя духовно ниво. Наблюдавам как масово хората потискат емоциите си по една или друга причина. И това според мен до голяма степен е, защото не осъзнават важността. Подценяват емоциите. И ги потискат, и това е предизвикано до голяма степен от обществото и от детството до някъде. За пример, можеш да имаш някаква емоция, която е хубава, обаче обществото да казва не, това е лошо. Или пък обратното, обществото да ти казва трябва да се кефиш на това, обаче ти си някакво не, това не е моето, това ме кара да се чувствам зле. И така ти някак си се опитваш да се напаснеш на стереотип и главата ти се обърква и замотава какво се случва. Друг пример е малките деца. Примерно някой се разплаква и майка му казва стига си ревал. Особено за момченцата. Момченцата не плачат. Това е това е според мен едно от най-неправилните неща. И реално каквато и да е потисната емоция, ранен етап от живота и не само, тя остава там. И пораствайки, човек само и единствено я потиска, но тя продължава да е там. Дори често отричаме, когато не ги осъзнаваме, отричаме, че са там, което е прекрасно, нали? А всъщност те са като един компас, който те насочва, който ти дава напътствия. Те са неизменна част и са пряко свързани с тялото ни и душата ни и са пътят ни към баланс. И както обръщате внимание на тялото си, така да обръщате внимание и на емоциите си. Когато нещо ни заболи, ние си обръщаме внимание в повечето случаи и това е прекрасно. Обаче има една друга част от хората, които не го правят. И всъщност голям процент от хората в спешното, които постъпват там, са хора, които са игнорирали състоянието си. Това го знам от приятел, който е работил в спешно отделение. И както казах, вече тялото и емоциите са пряко свързани. И какво се случва, когато игнорираме емоциите си? Тялото ни почва да изнемогва и горкото дава сигнали постоянно
и ти казва: моля те, обърни ми внимание, моля те, погрижи се за себе си, дай си внимание, дай си любов. Да обърнем внимание на емоциите си. Крайно време. Как става това? Това става, когато присъстваме със себе си, когато си обръщаме внимание, когато се обърнем навътре към себе си. Разбира се, няма да стане от ден за пладне, но може да приложите една практика, която би ви помогнала със сигурност. И това е в рамките на седмица, дори повече, както го чувствате, на лист хартия да записвате начина, по който се чувствате, без да поставяте даден етикет. И малко по-конкретно, намирате време за себе си през деня или вечерта, когато и да е. Оставате се с себе си, затваряте си очите и почвате да си сканирате цялото тяло. Независимо дали ще е физическо усещане или емоционално усещане, каквото и да е. Примерно, тук нещо ме боли, май ми е леко тъжно, каквото и да е. Не му поставите никакви етикети, просто го запишете на листа. И така, всеки ден в рамките на една седмица. И ще видите наистина как ставате все по-близки и по-близки с вашите емоции. До момента, в който това не ви стане начин на живот. Аз просто си вървя по улицата и си анализирам тялото и всичко, което се случва в мене и му давам да бъде. Това е идеята. Просто да се вслушваме в сигналите, които ни дава тялото и душата ни. Тялото и усещанията ни и всичко, което се случва. Да му даваме да бъде, защото всичко ни води към баланса, към това да се чувстваме добре. Всяка една емоция провокира определена реакция. Обаче от нас зависи как ще реагираме на нещо. И колкото повече познаваме емоциите си, толкова по-съзнато можем да реагираме. Системата, която отговаря за емоциите, се нарича лимбична, чисто на биологично ниво. Тя е в мозъка и определени нещица отговарят за начина, по който реагираме на емоциите. Има кратък и дълъг път на реакция. Краткият път се базира на спомени, на това, което вече е преживяно и директно стреляш. Примерно някой те ядосва и му шибваш един шамар, защото просто така ти идва. Но има и възможност, когато се прояви някаква емоция в тебе, ти да я отразиш, да установиш, че е там и да й дадеш време, преди да прибегнеш към дадена реакция. Това е края на видеото. Не знам дали по най-добрия начин успях да изкажа нещата и мислите си. Ако имате някакви въпроси, абсолютно сте свободни да ми пишете в коментари и ако мога, ще ви отговоря. До скоро! Чао!